Давай сега, давай. Ма давай ли после това ще го стримам, давай така. Кое те? Защото, чакай да взема да се... Чакай! Виж по-голямо ако има. А? По-голямо. Се изтри, бе. То се изтрива, виж там къде. Той се изтри, той се хлопците или такъв Чакай. разтворител пак. О, обаче моя става. Да. Средата се помага. Ей. Чудо. Къде само удари останаха пари. Само пари. Чакай, какво Дай сега това да го пусне. Ама това стана много дълго. Кое е това, да? Никъде не се тече, сега ще това. Ей, направо, трябва да смаза. Нека да. Няма да Много близко пръскате, бе. Мънчета е само долу. Не, сега ще искам да изтря. Трябва да се го оставите така по техника да влезеш. Те пък не става. Хубаво става, хубаво. Знаеш ли, оригинално става с тия такива кръгчета. Даже защото... Пробвай на другата и да почнеш Да. да направиш. Ма не става това, не са такова. Дай Точно да така е, тия капачка. обратно. Мани тази свет. Дай сега така обратно. Така? Другото. С това. Да. Браво. Да, ма пак трябва да се изтриги на ново знаме. Ако ще е не. Може би когато е напълно мокро, тогава с такива, но и така е красиво. Нищо не става.